Предаване, в които даваме посока благодарение на анализаторите и коментаторите на най-ярките събития, а не като да ги няма и тази отминаваща седмица, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Чудесни анализатори посрещам в студиото. Андрей Райчев ви представям първо. Добро утро, господин Райчев. Здравейте. Добре дошли. Здравейте при нас. Един от ярките социолози и политически анализатори, също така политолог от Тренд, Димитър Ганев. Познавате го също добре. Господин Ганев, добро утро и на вас. Ето в духа на равносметките, когато анализираме отминаващата вече 23-та, когато гледаме към 24-та, пак ли ще виждаме от същото по много? Ту не си дигат телефоните партньорите от управляващото мнозинство, от не коалицията и не партньорите. Ту не си един ден не си вдигат телефоните, на други ден са заедно пред камерите, за да съобщават новините. В тази перипетия между компромиса и между разделението ли ще минава годината според вас? Хем са разделени, хем са в компромис. Така ще е. Така ще е. Докато тая така не с глобка или не коалиция, както искате го наричите, тя си е със сигурност съчетание, неутрална дума да се опитам да намеря, между непонасящи са хора. Между хора, които исторически се ненавиждат и в момента се ненавиждат и след една година да са живи и здрави, пак се ненавиждат, само че няма да бъдат в сглобка. Временна ситуация. Временна ситуация, бременна с изключително неприятни реплики между... Разбирате, това е брак на сила. Брак по сметки и брак на сила. Те едва се сдържат. Едва се сдържат, от време не се сдържат и тогава става грозно, да почва да се карат. Тук това не е интересно вече. По-скоро достигнахме до кулминация в друго отношение. Значи, понеже войната не се развива, както казваха противниците на президента Радев, а както казва Радев се развива, в Русия. Главният руско-украинския конфликт, нали, е главната причина въобще за този вид политически живот, който живеем. И там се изказаха две мнения. Едното мнение беше, че ще има военна победа срещу Русия. Другите казаха, не, това е невъзможно, няма да има такава победа и трябва да се преговаря. Това са двете мнения. Въпреки че те по друг начин биват представени. И путинисти, и антипутинисти. Това са алибали. Има избора между две неща. И той не е избор на България, той е избор на Запада. Ще трябва ли да преговаряме с Русия или не? Доскоро имаше някакво основание да се мисли, че Русия ще падне, ще рухне под гнета на санкциите и така нататък. Но нищо такова не виждаме. Обратно виждаме Украйна, която ели се крепи. Не сме стигнали наистина до последния украинец, но сме на предпоследния украинец. Там сме. И понеже е така, става все по-истерично. Това виждам. По-истерично, защото тези, които заложиха на военна победа срещу Русия, губят. Като загубиш такъв голям залог, неизбежно си отиваш в политическата сцена. Това е обязателно. Няма как. И това напряга. Това се превръща в едно вътрешна такава истерична ситуация, която ще се разреши някъде през март, когато изтече ротацията, ако не е малко по-рано. Сигурен съм, ако трябва да датираме, че развръзка преди избора за нов председател на ДПС няма да има, струва ми се. Значи, ако трябва да кажа календарно кога ще има развръзка, след 20 февруари, там на края на февруари, някъде е тая конференция, тъй като не ми се вярва ДПС да предприеме каквато нова политика преди това. Едва ли ще си позволи някакви маневри преди това решение. След това ще гледаме нещо ново. До тогава ще гледаме това. Да, разбира се, отгоре ви го кажа. Аз взимам повод от думите на Андрей Райчев. Всъщност, как стигнахме до тази ситуация, че опонентите станаха партньори и защо нали, тя няма как да бъде решена толкова лесно и толкова бързо и това, което и господин Райчев казва, че общо взето така и ще се продължава. Всъщност, понеже сме в края на годината и зададахте тон на годишен обзор, в тази година стана изключително пренареждане в страната от гледна точка на разделенията. Защото спомняте си 20-та година, когато започнаха протести срещу третия кабинет на Борисов и главния прокурор тогава, имаше много ясно начертано разделение в страната. Това беше разделението на статукво и промяна. И общо взето от единия лагер имаше няколко формации, от другия лагер бяха ГЕРБ и Движението за права и свободи. Опитаха няколко пъти да направят кабинет, не успяха. В края на годината 21-а успяха. Четворната коалиция с Продължаваме промяната с министър-председател Кирил Петков и прочее. Когато започна войната в Украйна, през февруари 22 година, започна да се появява нов тип разделения. То постепенно започваше да
да се прокарва път. Стана бавничко, защото още това разделение на статуква промяна беше много силно и много поддържаше тези два лагера, които взаимно се мобилизираха по този начин. Трябваше да мине 1 година, за да може старото разделение да отстъпи, статуква промяна, и новото да вземе връх. Това стана тази година. Всъщност глобката е пренареждане между стари опоненти, които се оказаха от едната страна на барикадата. Това са ППДБ и ГЕРБ и Движението за права и свободи, разбира се. В този смисъл, тук тази година стана това пренареждане, но тази рана от 20-та година, това разделение, в което се родиха и Продължаваме промяната, и Демократична България в някакъв смисъл набъбнаха, то продължи да стои. И те се бяха те се мобилизираха в продължение на години на базата на това разделение и изведнъж им казаха, сега ще е друго, по линията на евроатлантизма. И това ни докарва до ситуацията, в която хем опоненти, но хем партньори. А можете ли само с едно изречение, това понеже казвате 23-та, а 24-та до година, чии нерви няма да издържат, на сглобкаджиите или на хората, на обществото? Сега, значи, какво означава нерви? Някой да хвърли кърпата и да каже, отивам на избори. Това ми изглежда малко вероятно, или поне от днешна гледна точка. Значи ще има здрави нерви. Значи сглобката има здрави нерви. Защо здрави нерви? Защото ако някой си изпусне нервите, ще загуби. Защото представете си следната ситуация. Хвърля някой кърпата, който иде. Няма значение. ГЕРБ, ППДБ, ДПС. Кой от тези, от ГЕРБ и ППДБ, при нови избори ще се окаже в по-добра ситуация от тази, която се намира в момента? ГЕРБ ще има по-висок дял, повече депутати, ще има потенциален нов партньор, с който да управлява, да не е ППДБ, защото вътре в партията има напрежение спрямо тази коалиция. Но има ли друг партньор? Има ли алтернатива на това партньорство? Няма. ППДБ при едни нови избори със сигурност ще имат по-малко представителство. А те сега не стига, че общото Продължаваме промяната има 36 депутати. Държат цялата изпълнителна власт. Каква по-удобна ситуация от тази? Нали? Затова никой няма да хвърля кърпата и големия въпрос е в рамките на следващите 2 месеца тече един процес на надцакване между ГЕРБ и ППДБ. Това надцакване какво представлява? Опитвам се да нанеса удари на моя партньор, без да развалям сглобката, по една много проста причина. В каква ситуация ще се озова в края на февруари месец? Ситуацията, за която и Андрей Райчев казва. Каква е ситуацията в края на февруари? Сядаш на масата на преговорите и казваш кой ще е премиер, кои ще са министри, ще има ли коалиционно споразумение, какъв ще е механизма на взимане на решения в тази глобка. Там, който ще е в по-силна позиция, ще наложи общо взето и по-добри условия в рамките на следващите няколко месеца. За да стигнем обаче до тази конструкция, февруарско-мартенската, и когато ще дойде ротацията, за която говорите, уважаеми господа, да насоча вниманието ви към детайлите, които редят в момента за злободневието. Демонтажа на паметника. Господин Райчев, казахте, глобалният въпрос е: губи ли Украйна войната? Печели ли Русия войната? Това е глобалният въпрос. Той отнася ли се към демонтажа на паметника на съветската армия от среща? По косвен начин, да. И между другото, този скандал Митрофанова Волгин, който се разразява в момента и който днес ще се разреши. От 24 часа насам живеем с тази информация, че Митрофанова е поканена за гост на предаването политически некоректно по програма Хоризонт с водещ Петър Волгин. И какво стана ясно последно? Че тя е записана вчера, защото е обявен протест пред радиото малко по-късно, в 11 часа днес. Да, но така ли, че се води някакъв, мене купите, напълно безсмислен спор. Може ли един журналист да запише посланник на страна, с която не сме във война, и да го пусне по радиото? Значи, ще видите, истерията ще е огромна и тя се наслага върху тази история с паметника. Това е същата история всъщност. Какво да ви кажа? Аз съм хегелианец. Значи, вярвам на Хегел. Хегел е извел един... Сетих се, защото четоха на Едвин Сугарев една статия днеска, правилната страна на историята. Кой е на правилната страна на историята? Слава Богу, господин Сугарев не прави гладни статики вече срещу президент, само пише статии, това е много положителна еволюция от негова страна, и е задал великолепен въпрос. Кой е на правилната страна на историята? Значи, Георг Хегел, моят любим философ, е отговорил много ясно с една дума. Който е на страната на свободата, той е на страната на правилната страна на историята. И винаги печели, между другото. В крайна сметка, за съжаление. Понякога загива в тая битка. Значи, достигаме до въпроса за нашата свобода.
Може ли да забраним на един журналист да пусне госпожа Митрофанова да говори? Апропо, да питам, какво точно ще каже госпожа Митрофанова, който толкова забранено да чуем? Ние сме го чували. Тя ще каже някакви абсолютно обикновени руски концепции. Ще изложи руската гледна точка върху нещо. Ще се това падне е въпроса тавана. на тези, които инициират протеста. Казват, защо чуваме руските опорки под българското национално радио? Ще изслушаме ние опорки повече и какво? Ще падне тавана, ще умрем. Или този паметник не може да стои още, както стоя 30 години, не може да стои още 30. Истерия. Това за сигурност е истерия, защото виждат... Какво да ви кажа? БНР, едно много свободно място, между другото, винаги било мястото, където политици се спъват и ако не вземат правилното решение, падат. Това започва от 90-те години. Там имаше едно предаване, малко ми е неудобно да говоря за него, защото моята съпруга го водеше, но те уволниха. И какво стана? После, преди това Виденов беше уволнил нещо, журналисти. Там лошо се случи. Имаше един положителен случай с госпожа Силвия Великова. Тя беше се скарала главно съдебната власт и отиде до голямо напрежение. Уволнявайте, махайте, не знам си какво. Даже имаше безумен някакъв директор на радиото, който спря радиото, ако помните, да не се чуе нещо там. И как завърши това? Борисов взе мъдро решение. Остави я. Тя му беше пряк противник. Той просто лично я остави. Ето вижте, даже има и по положителен начин. Пак сме в същата кулминация. Значи, проба за тяхната мъдрост, умение да остават на власт. Мен, ако питате, ако съединят двете истории, Волгин и паметник, ако насилят Волгина, това е възможно, ще загубят. И то много ще загубят. Не веднага, скоро. Това за тази история. Сега, какво да ви кажа? Няма вариант, при който ти погазваш свободата и печелиш. Няма. Така беше и с ковида. Така беше... Ще го разширя. Всички бяха на страната на Украйна до момента, когато тя не почна да забранява руски език и да преследва хората, които говорят руски в Украйна. Тоест да руши свободата. Всички бяха на страната на... Аз поне. Цял живот съм бил на страната на ЛГТБ. Цял живот. До момента, когато те започнат да насилват нашите деца в училище. Винаги съм бил симпатизант на зелените. До момента на тези истерии и забрани и така нататък. Същото важи за расизма. Ние се озовахме в нов свят, където някакви малцинства, които цял живот са борили за свобода и винаги сме били на тяхна страна, сега изнъж забраняват тая свобода. И какъв е символичният жест, господин Райчев, в демонтажа на паметника, който съзирате вие в тази призма, през която го четете? Като символичен жест. Символично насилие. Това е насилие, само по символичен начин. Ма защото го режат ли? Защото го нарязват ли? Заради това ли? Защото в България има купища народ, за които този паметник не е съветски, а антифашистски, чието родини са загинали в борбата с фашизма. България е воювала на страната на антифашистката коалиция. Значи половината време била съюзник, не 3/4 от времето била съюзник на Хитлер, после воюва срещу Хитлер. Това е изключително сложна история, която по никакъв начин не се помества в едно действие, да го има или да го няма. Абсолютно също с 3 март. Да, 3 март за много хора е отразнещо. Обаче за други пък е символ. И всичко това трябва да се обсъди в спокойна обстановка. Трябва да бъде в резултат от някакви интелектуалци да се съберат, да мислят, да говорят, по обществото да се убеди, че се прави нещо заедно и тогава да се направи. Вместо това се поява властта и казва: сега стани прав, ти тук, ти въгъла, аз съм властта. Аз съм големия, силния, в мен са пушките, в мен са парите, ти ще слушаш. Добре, може, ти си властта. Моят въпрос е: за колко време си властта, Лаков? След малко ще е обратното. Не става така. Българската история е дълбоко противоречива. Дълбоко. Тук е всичко оплетено и дума не мога да става за черно-бяла картина. Те се опитват да ми разкажат черно-бяла картина, вие сте черни, вас да ви няма. Пак ще сбъркат. България е в тежък граждански конфликт от 18-та година на 20 век, от войнишкото въстание, когато губим Втората война и фронта потича и почва да стреля. Нашите войници се сбиват с нашите юнкери, па после септемврийското въстание на комунистите, преди това юнските събития с екзекуцията на Стамболийски, па 25-та, когато изколват лявата интелигенция, па 44-та, когато наобратно колат дошлите на власт комунисти и така нататък. И всичко това не може да се разкаже. Невъзможно е да се разкаже с черно-бели краски.
А се опитват това да ни разкажете. Естествено. Моментално се поляризира народа, намразват се. Влезте в интернет да видите какво говорят защитници на паметник. Това въобще не са елементарни щампи. Там бушуват едни чувства, които ужасно се надявам да стихнат. Паметника на Съветската армия. Господин Ганев, действията. Реставрация ли са? Разчленяване ли са? Символичен акт на силата ли са? Как го виждате вие? Аз мисля, че никой не е имал някакъв план как да изглежда това нещо. Никой не е планирал естетика. Според мен, общо взето по-български се случи всичко. И вероятно и така ще завърши. Аз ще се опитам да цитирам класика Иван Хаджийски. Зле планирана, без ръководство и завършва с скандал. Българска работа, казва той, е работа недомислена или зле замислена, без ръководство или нескопосно ръководена и по принцип завършва с скандал, за да послужи за за регистрация на печалници герои. Това е гениално определение. Но, Митко, извинете, че ви прекъсвам, но Манолова вчера, четох, че казва Мая Манолова, че той юридически може съда да прекъсне това демонтиране. Това имам предвид, това е възможно да стане и може да нареди да се върне. Съда може да вземе решение да се върнат фигурите. Как ще се върнат? Ако съда реши, нали, че решението е незаконно да се демонтира паметника, това означава, че трябва да се върне. Тоест, те ще трябва да го сглобяват и монтират. Това ще бъде безумие. Аз не мисля тук, че има някаква конспирация нарочно да се реже по този начин, за да се предизвиква някакво внимание и така нататък. Мисля, че по-скоро не е домислена правилно работа и ще завърши по този начин. Сега надявам се, разбира се, да се размием с това. Все пак е важно да коментираме политическите последици от това нещо. Какви биха могли да бъдат. Андрей Райчев общо отвори вратата. Малко или много. Сега той има дългосрочни и краткосрочни. Краткосрочните според мен са ясни. Те вече се видяха. Това практически взриви възможността за каквато и да е сглобка между БСП и между ППДБ, Спаси София в Столична общинска съвет. Каквато е имало на крачка. Така се разбира. След това, нали, водиха се някакви разговори. Това практически минира тая възможност, поне за няколко седмици, ако не и повече от месец напред. Но, нали, да кажем, това е конюнктурно. По-важното е по-дългата. Говорихме с вас за разделението по линията на евроатлантизма. И всъщност тези действия, а и ред други действия в последните няколко месеца, започват да се трупат. И се трупат някакво напрежение. Трупат. И много хора сега ще кажат, ама то какво ще представлява това нещо, какво ще промени, нали, това напрежение. Аз ще ви кажа следното. Нищо няма да промени в електоралната картина на следващия месец, януари, февруари, март, когато ще публикуваме и ние, и Гал, вероятно. Не очаквайте някаква, кой знае каква сериозна промяна. Тя и няма от няколко месеца, кой знае каква сериозна промяна. Няма и да има, вероятно, следващите няколко месеца. Но това си стои и се трупа. Какъв ще бъде политическия резултат от това нещо? Просто се отваря едно огромно поле за някой, който вдигне ръка и каже, нали, тук не така. По друг начин. Няма да го формулирам как, нали, но тези не, това не по този начин, сега по друг начин. Че не се ли опитва държавния глава да дига ръка и да казва не по този начин вече достатъчно дълго време? Какво имам предвид? Димитър Ганев възпитано това каза. Да. Той много възпитано и внимателно това ви казва. Те всички все едно са наговорили Радев да вземе властта в България. Значи, аз имам чувство, че... Подаръци. Те му правят подарък всяка крачка. Да. На всяка крачка. Значи, това, разбира се, минава през много драматичен жест от негова страна. Той трябва да престане да е президент. Но това не е немислимо. Това изобщо не е немислимо. А сега си го представете и да даде на Илияна Йотова да довърши мандата и да слезе. Чакайте, господин Райчев. Дори до края на втория мандат на президента. Той имаше такава ситуация 20 година. Ако 20 година той беше слезал от власт, от президент и оглавил, той ще да има нещо като милионна партия. Разбирате, така няма альтернатива. Това е малко наивно. Има альтернатива, тя е огромна и ще ги помете заедно. Заедно. Както те си мислят, че сега и се надлъгват кой първи ще му свърши нервите, кой ще слезе, кой ще развали.
хубаво си играе тази игра, обаче в народа набъбва принципно друго състояние. Значи принципно друго. Аз затова казвам, трупа се протестен потенциал за наказателно. Добре, но докато се трупа, през това време съвсем друго нещо. Значи днес е събота. Не помня в близкото минало парламентарна комисия да е заседавала в събота. Днес ще заседава заради конституционните промени. С какво са свързани тия конституционни промени? С орязването на президентските правомощия. Значи точно такъв процес тече. Радев не има проблем като президент. Радев има проблем като лидер на движение. Потенциален политически лидер. Тоест няма връзка. Конституционната реформа да си му засяга правомощията, казвате. А пък... Радев, каквото и да стане, той може да е президент максимум още 2 години. Толкова. 24-25? 27. Свършва януари 26. Значи 3. Да. Но Радев има бъдеще извън това. И то много сериозно. И там те събират за 3 март подписи и така нататък. Всичко това са подготвителни действия, без всяко съмнение за политическо присъствие. Но и да не е Радев. Там има огромно място. Огромно място, като казвам огромно, имам преди много хора. Милион и половина народ не желае да живее така. Те какво ще зададат с извинение, БСП, което сведе електората си до 200 хиляди, те мислят, че това им е гарантирано. Че си има една малко удобна партия, която лесно да я риташ. Това са милион души. И те милион души ще излезат на сцената. Това бъдете абсолютно сигурни. И те дразнат тях в момента. Мислики ги за неважни, за слаби, за безсилни. Не е така. Просто не е така. И ще го гледаме това. Но това е... Ганев много добре направи разликата между късите последици и дългите последици. Късите последици са дребни скандали. Дългите последици са сериозна промяна. Вижте, към тези аргументи искам да добавя 2. Първо, какво виждаме като избирателна активност в последната година и половина? Това са около 2 милиона и 600-700 хиляди души, които гласуват. При средна активност в последните 25 години около над 3 милиона и половина. Този 1 милион, за който Райчев говори, общо взето са тези, които просто не виждат форма на представителство през тези партии и се стоят вкъщи и чакат. И втори аргумент. Знаете ли, ние сме публикували данни за оценката за работа на този кабинет в последните няколко месеца. Значи става дума за 20% подкрепа и около 70% неподкрепа. Малко са моментите, в които е била, не говорим за такива стойности. Значи това е края на 96-та, това е края на Иван Костов, 2001 година, март-април. Просто направих справка, кога сме виждали подобни стойности, даже и малко по-ниски от тези. Това е края на Тройната коалиция и това е края на Орешарски. Какво става след няколко месеца по-късно или година и половина по-късно? Иван Костов взима властта 1997 година с 130 и мандата. Сакскобургготски 2001 година и 2009 година Бойко Борисов. Аз не казвам, че ще имаме такъв тип вълна, нали? Защото много е важно кога ще дойде момента, дали някой ще успее, нали, достатъчно добре да се позиционира, за да изпълни този потенциал. Нали? Това са много въпроси. Но това стои и то е там. И просто чака някой да вдигне ръка. Да вдигне ръка, разбира се, убедително. Не всеки може да го направи. На този етап за спирачка е идеята, че алтернатива е някакъв вид антиевропейско или някакъв вид антинатовско. България не е склонна да се раздели нито с Европа, нито с НАТО и това е огромно масово настроение, между другото най-силното в Европа. По чувства към Европа, най-проевропейската страна в Европа сега България. Представете си докъде се докарала Европа, защото ние сме най-европа. Как ще да е? Когато тези хора успеят да разяснат, че те не са антиатлантици и антиевропейци, а са просто умерени атлантици и умерени европейци и уния ги забият своите противници в крайно, където това са крайните, всичко ще е приключено. То е въпросът на едно изречение. Това изречение обаче бавно достига до народа и в момента, когато достигне, ще случи това, като Митко преди малко каза Ганев. Появата на Костов, появата на Симеон, появата на Бойко Борисов и там е помитащо, то цунами, помните ли? Другите просто изчезват. И боя се, че натам са тръгнали, защото водят, как ви кажа, политика взряна в утрето. Защо е взряна в утрето? Защото, вижте, СДС падна от власт, защото в България живееха само седесари, а властта се държеше, седно са само седесари на власт. Видите? Не може така.
трябва да разбираш, че в страната живеят страшно много хора, които принципно не са съгласни с тебе. Примерно за въпросите Съветска армия. И те трябва да живеят някакси. Не, като ги насилиш, като направиш такава демонстрация, като започнеш да правиш, че ти си вече... Помните ли Александър Юров гениал с малко, но завинаги? Нати завинаги. Видяхме колко е завинаги. Ходи и се моли да го направят посланник. Тук ще е същото. Тук ще е същото. И затова те много внимателно трябва да се замислят за самото естество на властта си. Те са власт на цялата страна. В тази страна живеят и принципно различно мислещи хора. Забравиш ли го това, отишла си на бонището на историята. Това е сигурен факт. Така мисля, може малко крайно да го говоря. Само един нюанс към това, което Андрей Речев казва. Ние сме със сигурност една от най-проевропейски нации. Аз не говоря, че това разделение ще роди от другата страна антиевропейски субект, нали? Нито пък антинатовски. Нали? Той ще бъде в рамките на консенсуса. Само, че в последните 15 години в страната има качествена промяна. И тя е следната. 7 година, когато България беше приета за член на Европейския съюз, това в Европа беше идеално, самото съвършенство. То беше, разбира се, обаче и чуждо. И ние се стремяхме с всички сили към него. И всички тези лидери, за които говорихме, и Костов, и Царя, и Бойко Борисов, имаха напълно 100% проевропейски дневен ред, без никакви нюанси. Това, което се е променило според мен в последните няколко години и общо взето сега в момента се трупа потенциал именно в това поле, не е антиевропейски субект. Антиевропейския субект го виждаме, той е възраждане, който общо взето стигна някакви нива и в интерес на истината от няколко месеца не е растял. Но тук имаме потенциал за субект, който не е антиевропейски, а е европейски с нюанси. Тоест, ние не подлагаме под съмнение базов консенсус, какъвто Европейски съюз и НАТО, но не така, но не в крайност. Какво имам предвид? Българите искат да видят форма на Орбан. Ако ме питате, даже за България Орбан е малко краен, т.е. трябва да бъде малко по-обран, защото там все пак има унгарци с някакво имперско наследство, нали, за разлика от тук. Така че то ще бъде нещо подобно. Нали? Да, ние сме там, но не добре, много любопитно, много интересно говорите. Просто това е финала на нашите минути, уважаеми господа, господин Райчев, господин Ганев. Тоест, нека така да завършим. Проекция в навечерието на европейските избори, защото те поне пък са най-близките сигурни избори, които предстоят в България. Нали така? Евроизборите до година, 24-та. Кога ще са? 9 юни. На 9 юни? Да. Ами ето, значи на 9 юни се търси българския Орбан. Търсим българския Орбан. Сега, европейските избори са различни избори. За тази вълна, за която говорим ние, тя се случва най-вече на парламентарни избори. Европейските избори са избори от друг характер. Добре, тест в търсенето на партиите, как ще се ориентират в европейските процеси. Просто доведохме темата до тук, до Европа и ние. Добре, благодаря ви толкова. Нека така да спрем с тези анализи в края на годината на Андрей Райчев и Димитър Ганев. Господа, ще се радвам да се виждаме през новата 24-та. Благодаря. Благодаря ви, че бяхте в студиото ни.